О, приятели, здравейте! Аз съм Данан Сево. Влога, който кой е на гейминг събития в България. И също време съм тук, къде? На стримплей в мега голямо настроение. И показвам Ники. Здрасти, Ники! Здравей. Как си, приятели? Добре, ти как си? Супер! Влогам си, както винаги. Поредно събитие, голямо настроение за мен. Пореден ден в стримплей в мега мол. Четири дни голямо настроение. Да. Забележи само. Две поредни са години недели, феновете на гейминга се заваляха супер готино. Не само от към твоите любими игри, които бяха Counter-Strike Global Offensive. В същото време, забравяме Overwatch. Overwatch, StarCraft, StarCraft и днес League of Legends. Голямо настроение. А и да забравяме и конзолната част, да, която също е много готино. И аз кажи сега, какво обичаш най-много от към конзолната част? И конзолата в момента сме предоставили най-новата Call of Duty Infinite Warfare, която излезе между на 4-ти. Да. Така че даваме предварително на хората, които още са решили да играят Battlefield или Call of Duty, да изпълнят играта и да решат за себе си. А коя е най-любимата ти игра? Най-любима не бих казал. Много игри играя, но... Види някоя. Ще кажа веднага PES. За да видим камера, дали ще спрям. Не, не спрям. PES. В момента няма турнири на новия PES, но всичко се пробили съвсем скоро. Как се добавили по гейминга? О, това е доста дълга тема. Да кажем, че съм дете на 90-те, както и ти. В началото сме имали всички компютри, имали сме ретро конзоли и компютърни клубове. От това последва на другото и изтечение на сятелствата, да, игрите, игрите. Кой те заблудовиш специално? Ами общо взето никой не е много позове твоите фенове, които са твоите богове. Ако още са дошли да се появяват в нова, има време. В момента има още резерви, избираме резерви за лигата. Понеже се оказа напълно по-голям. О, да, видях много как фенове на гейминга. И ако някой реши, може да се спусне, има се още време, може да се запише като резерва на лига. Има шанс да участва, да спечели ако не успял, за... ако не успял. Ако не успял, дойде се още има шанс. Който най-вероятно ще бъде началото на декември. Очаквате информация в Facebook страницата на Next и отделно ще ги последно усилим. Добре. Айде. Айде. Знаеш канала, нали? Моля? Знаеш ми канала? На кой? Кой ли? Да. Супер. Мегатрон 90. Така сме и аз. Да, сега ти беше Ники. Мен. Може да си кажеш супер готино. Аз какво смисля? Развитието на гейминга в България е нещо много готино. Видях нещо много готино. Видях как феновете обичали играят своите игри едно в едно. Също бе видях и отборната игра от към Overwatch. Така че другите бяха от към едно в едно. Има доста добри играчи на дигуално и отборно. Така че да, очаквайте доста развитие на ESL. Особено в eSport игрите. Може да станете много чудовен. Има много събития, които следват. Не само наши, и на други наши приятели. Така че очаквайте още включване от Мегатрона. И ще ви държим течение с най-актуалните неща, които се случват. И ще ви показвам винаги какво случва в България. И винаги ще показвам Ники си такова от страх. Човек, който обича гейминга, като мен е геймър. Време аз съм фен, аз съм вългър, но той е... Аз съм по-голем. Грабия. Така ли, да си си много голям човек. Голямо съм се. Какво обича гейминга и това е нещо, което... Това ни събира всички на едно място. И се отужаваме на игрите, които всички харесват. Да, и се отужаваме всичко, което случва. Да, това е равно. Като и са хора, които трябва да подкрепяме това, което случва България. И тези така трудни времена трябва да сме още по-силни и уверени в себе си. Не са баш трудни, но има какво за това още. Има. Добре, приятели, беше ми много приятно, да кажа Ники. Кой бъдете, Данам се обвини и казва Ники. Защото Данам се обвини и подкрепя всички средата на гейминга. Всички, които бичат. Имаме по настроение. Защото, да се знае, както винаги го казвам в моите клипове, феновете на гейминга в България са номер едно и на първо място. Това беше. Айде.